Приказка за Кико и Мърко. В едно спокойно кварталче, където и тревата вече знаеше всички клюки, живееха Кико, кучето пазач, и Мърко, котката философ. Двамата бяха съседи, но рядко се разбираха. Кико беше убеден, че смисълът на живота е в гоненето на всичко, което се движи, а Мърко, че има смисъл само в това да спиш по 16 часа и да се правиш, че всичко ти е под достоинството. Един ден Кико се събуди решен да стане по-умен. Марко, ти си бъдър, или поне така се правиш, научи ме на нещо, излава той. Мърко повдигна едната си вежда, не защото искаше, а защото случайно му беше останала енергия за това. Добре, днес ще те науча на изкуството на спокойствието. О, чудесно! Излая Кико и тутък си започна да обикаля в кръг от вълнение. Кога почваме сега? Сега ли? Сега? Мърко въздъхна така, сякаш току-що бе видял сметката на 9 си живота. Урок първи. Седи тихо. Кико седна за 3 секунди. После чу шум от храстите. Катерица! Изкрещя кучето и подскочи. Не, това е листо, отбеляза Мърко. Катериците не се телепортират през зимата. Следващият урок беше медитация. Мърко демонстрира. Седна, затвори очи и издиша величествено, сякаш е буддитски монах с мустаци. Кико се опита да го повтори, но при издишването надежно изплю 2 тръкчета трева, едно камъче и неподнятно защо чорап. Не знаех, че го бях глътнал. Удиви се той. Мърко го изгледа дълбоко. Аз също. След цял ден опити, Кико не успя да стане по-спокоен. Вместо това научи 3 неща. Медитацията не е съвместима с кучешки ентусиазъм. Мърко има безкрайно търпение, или поне до вечеря. Чорабите понякога сами влизат в устата ти. Странно, но факт. А Мърко, той призна само едно. Всъщност е забавно да си имаш куче за приятел. Стига да има поне 5 минути тишина на ден. И така, макар да бяха толкова различни, Кико и Мърко доказаха, че дори куче от скоростта на светлината и котка с философски дух могат да бъдат отличен екип, особено когато става дума за приключения, хаос и случайно погълнати чорапи.